Здравейте, приятели! Както добре знаете, Варна за мен е кауза. Антонио Карнета е казал нещо много хубаво. В живота има три неща, които те карат да мечтаеш с отворени очи. Любов, музика и море. Когато ги събереш, това е рая. За мен този събирателен образ на рая е Варна. Или както обичам да казвам, Варна е една любов винаги вярна. За да остана верен на тази своя любов, реших да направя поредица от видеа, в които да запозная с актуалните събития във Варна. С това какво се случва в местния парламент, какви решения се вземат, какво се гласува и какво не се гласува. Кои са хората, които стоят зад местната сглобка, която крепи така нареченото благо на Варна в кавички. И не защото ме е яд от загуба или нещо друго, а защото смятам, че вие, варненци, заслужавате цялата истина, такава каквато е, а не захаросаната, която ви се сервира. Защото, както добре знаем, захарта вреди на нашето здраве. Това е от мен за сега, приятели. Очаквайте съвсем скоро първото видео по темата. Благодаря ви!